почиваме, най-ли ще направим последен урок от Гери, той не е толкова с личните удари, но пък доста бойци го пренебрегват и ако успеете да го освоите както трябва, пак би било сериозно оръжие във вашия арсенал. Йоко Гери, дигате коляното леко насам и от тук трябва да изведете кръка по този начин, че петата да е наравно с пръст, да няма. Ако пръстите са по-високо от петата, това значи таза не е обърнат достатъчно. В момента, в който петата се изнесе достатъчно високо, таза е обърнат както трябва, опорният крак, петата също е обърнат. В тази позиция сте заключили таза и имате доста по-твърд удар, отколкото ако сте в тази позиция. Затова, тук. Този удар често, за да стигне противника, трябва да има движение напред. Нали, освен случаите, когато е контратака, когато другия влиза към вас, тогава може да го направите на място. Но в другия случай, когато вие атакувате с този удар, съответно трябва да направите леко пренасене напред. То може да стане по този начин. Дигате, ударите с леко пренасене напред или ако е по-голяма дистанцията, пренасяме кръка, тежестта да искам да кажа, пренасяме тежестта върху предния крак, пренасяме тежестта върху предния крак, той ни оттласква и вие отивате напред. Тук. По-удобно е, по-лесно е да се бие с предния крак, но може да се прави с задния. По-бавно е, по-рядко се използва задния крак, затова това ръчко работим предния.